Нали, много хора казват, ами то в България е трудно мога да работиш рап. Обаче ти в един момент, ако решиш да работиш рап, това означава да вадиш пари от това нещо. Дали ще работиш само рап или това ще е втората работа, няма значение. Съответно ти ако работиш рап и получиш предложение, за което ще се плати да свършиш работата като рап, нали, аз не виждам причина да се отказва, освен ако не е някаква по-дълбоко морална и бива, как да кажа, аргументирана публично. Актива не са го мотивирали парите, защото аз 3 години правя предложение, плюс това дори парите да са, не мога никой да му каже колко ще развеше. Изобщо даже парите не са били нещо, което да е предмета на някакво част. Според мен... Що ти може да му дава 20 лева и той да е решил, че в този момент тия 20 лева му спасяват задника, идва и ги взима и това е. Никой не може да му каже нищо, той е пълнолетен и трябва да се храни, трябва да си изпълнява мечтите, които струват пари, това е. Аз съм за парите да се използват тук и сега, това е положението. Прав си, абсолютно. Не да се трупат. Според мен, всъщност, моето предложение винаги е блока Макаш, аз с Тила лично се запознах съвсем скоро. Според мен тя ги мотивира това, поне аз така си, защото аз им разказах моята основна идея, им казах, че най-голямата ми мечта е на 5-та годишна на наградите. Аз наистина да сложа на една сцена от едната и от другата страна, както ти каза, на пръчката хората. Защото смятам, че това нещо ще даде друг облик на това. И смятам, че тези хора... Значи за мен беше невероятно уважение, че секта, че Котич, че страшно голяма част от underground културата, от хората бяха там и се забавляваха и дори бяха сложени или бяха в близки сепарета до доста комерциални артисти и се поздравяха. Мене това ми хареса, разбираш ли? Защото аз смятам, че това е една страхотна синергия. Защото в един момент един underground артист може да си покаже бита на един комерциален артист и от това нещо да излезе някакъв уникален общ продукт, отколкото да направи колаборацията с чалгата или с попа. Така, много е субективно и като цяло въпрос на гледна точка. Хората трябва да почнат да разглеждат нещата от възможно най-много гледни точки, от възможно най-много ъгли, за да могат самите те да станат по-широки така. По-широко, да, абсолютно. Точно така ще станат по-широки, ако допуснат и другата гледна точка. Просто да я разгледат. Аз сега чета една такава дебела книга, която се казва Третата алтернатива. В нея ситуацията win-win е на първо място. Затова я чета, защото няма ситуация, в която не мога да се разберем как да спечелим и двамата. Нали, аз да спечеля, ти да загубиш или ти да спечелиш, аз да загубя, мен не ме устройва. Аз искам да е win-win. И има вариант, затова ти казвам, че има вариант да е вълка сит и агнето цяло. Това е вариант win-win, няма губещ. На мен ми трябва другия ин към Яна. Нали сме се разбрали? Евентуално. Няма поне да опитаме. Нищо не се знае. Трябва да привлечем още някой, защото ще кажат сега Илю и Мария определят хип-хоп сцената. Трябва да помислим кой да е още. Или... Всъщност, аз съм абсолютно отворена. Добре, те имат лицата кого да обвинят. В смисъл, какво значи определят. Един се грижи за бизнес частта, другия се грижи за имената. Сега вече, ако държиш, нали, аз да не съм сам, мога да измислям още някой. Не държа, напротив, аз съм човек, аз реших да съм сама, камо ли да не държа да е човек, който разбира. Въпросът е да са пак някакви други медии, кои хип-хоп медии да вземем също в iOS. Той има само една хип-хоп арена, няма други. Ами тя дали ще оцелее до следващите награди? Ако оцелее да включим Калина в цялото нещо, ама ако не оцелее, какво правим? Що да не оцелее? То пък и толкова кажеш, какво значи оцеляване? Аз, например, знаеш каква е моята формула за оцеляване? Аз свих кръга. Реших, че не мога да работя за профони за мюзикалто. Реших, че е безумно да има 5 музикални телевизии, за които средно да ни искат 5000 на месец, което е 70 000 на година. 5000 или по 12 месеца. Значи аз прецених, че ако имам 70 000 на година, аз предпочитам да направя един готин фестивал или да направя един лейбъл, в който да ги дам като хонорари на артистите, както винаги съм го правила. Защото оттатък, като отворихме за една финансова ревизия папките, трябва да ти кажа, че има артисти, които на година са имали 15 000 под формата на участие, благодарение на моите контакти. Било като лейбъли, турнета, концерти, клубни участия. Защо не надграждат? И защото аз спрях, както виждаш, аз вече не правя лейбъли, спрях тази година, между другото. Не, твоето обяснение, те след теб, що не надграждат, които и да са. Не знам. Не знам, това си. Да, няма значение. Не, мисълта ме сами да надграждат, не с теб. Има 2-3, които са надградили, само 2-3. Всички останали, едни отидоха в голям лейбъл. Те идваха да пеят безплатно на нашите High Society парти. Това са на Вирджиния, сигурно. Да, но няма значение, това е готино, защото пак те бяха забелязани. Махаме го това, това исках да ти кажа, че аз много искам това нещо да се случи. И какво направих? Свалих телевизията от кабелно разпространение, защото музикалните права са нещо безумно, което те забуксува. Ние сме много тясно таргетирани, защото при мен наистина е хип-хоп български и световен. Аз не пускам поп, не пускам от време на време някакво леко R&B, нали, и така нататък.
И в един момент имаше много тясно таргетирани спонсори, т.е. ти тук не си толкова комерциална сцена, за да имаш всичко. Другото, което е Мария Бонева, на третите годишни награди имаше предложение от много голяма колбасарска фирма за 20 000 лева. Но аз прецених, че не мога да правя хип-хоп, да правя нещо качествено и стойностно, в което слагаше бахти яките марки на културата, на дрехи, на алкохоли и изнъж сложа едни салами. И т.е. аз казах не на 20 000 лева, които загубих. Аз имам друг поглед за нещата, когато ти градиш бранд. Сбъркала си? Не съм сбъркала. Ти градиш бранд, Тилю, и не можеш да сложиш нещо, което е фраза. Аз не мога да си представя ти да си рапър и да рекламираш лосьон за гнойни пъпки, бе, човек. Нали? Що? Веднага ти казвам кой е най-подходящ за това. Какво? Той сам си го изпя човека. Да, то вече не ти трябва. Не е окей. В смисъл, разбира Казах се, ти другата гледна това точка. е, да, ето, винаги аз се намира. Да, приемам я, но някак си... моите разбирания за бизнеса са други. И аз тогава казах, телевизията става онлайн, защото тогава правата са 200 лева на месец за онлайн, просто ние имаме изключително много авторска продукция. Значи аз имам над 1300 часа авторска продукция, която са мои заснети участия, клипове, турнета, дъра, ръсточедъра. Направих я онлайн, стесних си бизнес модела и оставих едни награди. И така намерих начина да оцелея. Ти също знаеш колко е трудно. Ти знаеш, че ако не си ти се грижиш за тази медия, нали, в крайна сметка те редактори ми, ти трябва да им дадеш заплата ми. Те момчета имат разходи, те имат квартири, имат транспорт, имат гаджета, играят покер. Ако си доволна от тях, ще им дадеш, ако не си доволна. Няма моята значение, сентенция е стимули и санкции. Това е, да, това работи. И това е така. Аз съм между другото много такъв добър човек и уж глобявам и това не е лошо, което ти казвам. Не е за лоши хора, но факт е. И дори накрая си помислих дали да не се направи някаква компилация, защото всички ние се грижим за тази култура и всеки се грижи сам по своя начин и всеки, и за мен и за тебе това е преди всичко хоби, защото знам, че ти не си издържаш семейство от 50 стотинки, ни тази си издържаш семейство от 3-5 дет хип-хоп. Нали? Това е нещо, което обичаме и което искаме да развиваме. Как да го направим така, че да бъде работещ модел? Защото аз искам да бъде работещ модел. Аз съм ти казал и преди, даже от трибуната на наградите го казах, че колкото повече има, толкова по-добре. Включително и колкото повече радиопредавания, колкото повече сайтове, нали споменахме хип-хоп арена във Варна, знам Красо прави едно хип-хоп инсайт. Още нещо ми се мерна някъде. Имаше един еталон и те ни бяха. Да, има постоянно почват, изчезват всякакви такива. Въпросът е, че колкото повече, дори само почват и изчезват, пак е по-добре, отколкото да е само едно. Аз разбирам, нали, модела на Pioneer, обаче винаги е имало Ара, примерно. И разни други, които са издавали такава музика, така че е полезно да са повече точки и общо взето да успеем да убедим хората, въпреки че то не е задължително, всеки може да мисли да прави каквото си иска. Разбира се, защо? Че няма черно и бяло. Има добро и лошо. Или 50 нюанса си. Има добро и слабо. Аз поне за мен е хубава и кофти музика. Това е изкуство. То също се отнася и за картини, и за книги и така нататък. Трябва да има послание, да е просто и ясно, да е... Значи тук не говорим да ми харесва стила на музиката. С Боро си говорихме. Правихме на 7 януари едно събитие него, което аз водих, беше като юмрук на живо. И той. Другия път да ми се обадите, що съм номиниран в топ 5. Ма как бе, хората сте сложили? Ти дори миналата година беше в албум в неща. Това не го коментирам изобщо, това си... Между вас, да, това в смисъл, какво те казва така, ти ако си решил, че трябва да е вътре, го слагаш, няма проблем. Мисълта ми, нали, говорихме си, той знае, че аз не харесвам този тип музика. И се обясняваме, аз му към брат, има толкова много музика, в смисъл аз моята, която ми харесва, ще си я взема, няма никакъв проблем. На мен е важно да видя, че ти действаш професионално, правиш нещата както трябва, римите са яки, мен това ми стига. Аз съм се научил да ценя кой влага достатъчно мисъл, енергия и идея в това, което прави и кой не. И затова в сайта това ми е ситото винаги било. Не ме интересува колко е тумбур-лумбур underground, дето не става за слушане, или колко е яката допара, примерно. Нали, даваме за пример, защото е най-пресният пример, не че няма подобни песни, или на Крис Косе тая. Като е направено добре и ми влиза в идеята, попада. Това е. Не, аз също започнах така да правя. Това много често ни пише, защото това не сте отразили, защото ние си има някаква политика. Не е нужно да се отговаря изобщо. И в крайна сметка на мен моето веро винаги е било такова, че когато ти пряко не си ми партньор или мъж, или човек, който си поделя отговорността и финансите с мен твоите съвети абсолютно не са ми необходими. Значи всеки има право да прави това, което го разбира по най-добрия начин. Много ясно. Аз мога да взема съвет абсолютно приятелски и професионален от тебе. Разбира се, бих съобразила с него, но не на 100%, както и обратното. Да, но и това мога да разбера, че мен всичките тези неща категорично не ми влияят. Мен ми влияят до толкова,
че аз мотивирам някакви хора в този екип да работят за една кауза. Не влияе, ти гледам, че се палиш за глупости. Знаеш, що се паля? Паля се само и единствено заради проекта, защото знам колко много ми коства. Ма както виждаш... Като се запалиш, как както помага виждаш, на проекта това? Ма както виждаш 5 години да съм се запалила, правя си го по начина, по който го разбирам и ми дреме на шмайзера, кой какво ще каже. Пеят са артистите, които аз уважавам, определям си нещата и в крайна сметка, нали, някой като има претенции идва, като изкарам 359 на борста с акции, както аз се взех от маската, може по някой друг да иска да я купи. Може бе. Аз съм спряла никой. Както аз ти казах, за мен върха ще бъде да се достигне вариант вълка си агнето цяло и да се задържи години това нещо. Защото това ще те докара след определено време до това, което ти искаш, ти пускарите, нали, с дрес-код, с без проблеми кой къде стои. А знаеш колко бяха готини? Ти знаеш ли, Димака излезна с смокинг. Да, видях снимки. Уникален газар, изобщо всички бяха много, аз направо не мога да повярвам. Да, бе, то се са хора, бе, то... И те такива сладури толкова добре се чувстваха. Котиш беше с кой с дънки и това са едни хора, които... Това е един път... Той е все едно си абитюрент, човек. Един път в живота си пък отива с някакъв... Плюс това, то не е да си в някакъв много тежък дрес кости, пак може да си с дънки с някакви газарски супри и така нататък, отгоре се носа кол. Всеки се решава. Въпросът е такъв, че... Но няма как да ги пусна по къси гащи и по разпуснати блузони. То остане 3 февруари по къси гащи. Не, имаше едни сини дънкови бермуди. Аз имам безумни, защото винаги вземам фейс контрола на Ялта и Лица. И тя е много сладка и му вика, че нещо объркахме дрес кода, дай да се върнем. Аз обожавам тази жена, разбираш? Защото, нали, знаеш, на Ялта всички пари такъв дрес код, колко хора са минали през ръката. Но какво викаш, че те прекъснах? Мен е много интересно негъра как са го възприели и въобще някой казал ли е нещо за него, защото ако някой трябва да говорят за него евентуално, като говорим за Underground и Комер, само седмица по-рано беше Back to the Unity, той го организира и събра всички. Нали, някой има ли претенции към това? Не трябва да има. Аз не чета много, аз чета само тези, които са ми приятели, защото аз не следа на 359 какво пишат на Веги Хип-хоп. Не стоеше на едно място той имаше въгаре с дупето, той така. Значи си е свършил работа. Да, като цяло негъра е с мен от първите награди. Той беше водещия в бекстейдж. Когато Дело беше водещия на сцена, нали? И пак третите е това, когато и аз бях. Да. Не, най-първите в Рейбол. Не. Дел беше до четвъртата година. Той може да е бил няколко пъти. Не, до четвъртата и на четвъртата реално двамата взехме решение, просто той каза, че просто повече не може. Да. И вече направихме така, че той беше, нали, така едно много френдли оттегляне. Каквото си говорим, Дел е водещия на тези награди и мисля, че наистина той даде най-доброто от себе си. И Неги, понеже беше в бекстейдж, той го правеше страхотно първата година, тогава бяха първа, втора, трета вълна. Той им говори на тяхния език, кажи копеле сега тук, нали, така. И гледах едни Battle Wars, на които Крис Рок, той негъра, който е... Той е комик. Крис Рок го знам кой е. Кой е той? И аз казвам, Неги, ти си този човек. Той беше с Queen Latifah и се получи много добре. И всъщност това не беше идеята. За мен лично негъра си изигра много добре ролята. Не съм видяла някакъв хейт, нали, към него. Смятам, че го направи готино, защото той с всички се познаваше, със всеки имаше лавче, направи го наистина много джинги. Да, мен идеята ми е, че ако някой иска да хейтва, примерно Атила, Спенс или някой от тия, които по това разделение ги броят на Underground, трябва да го включи и него, а пък ако някой не го включва него, обаче има претенции към Атила, това означава, че е лицемер. Смисъл, аз не съм видяла за някакви претенции към Атила, но като цяло имат претенции голяма част от Underground артистите. Меренах аз. Защото ние имаме други фейсбук приятели, може би. Аз много малко чета. Оставил съм си от всичките фейсбук приятели 6 човека само да виждам и то много рядко преглеждам какво пишат. На моята стена виждам само това, което аз съм пуснал. И мисълта ми е, че преди няколко години, нали, Атила взе някаква награда, която Гето мен взе тогава. Да, това е на вторите награди. Тоест той тогава въобще не беше в залата, докато сега обратно и веднага хората казват, това е въртяно, не знам си какво. Ама той света се движи, защото се променя. Ти не мога да си еднакъв. Нали, аз не мога да се обличам като в детската градина. Тоест няма нищо лошо в това. Пак ти казвам, той ако иска да работи рап, е нормално да приеме някаква работа. Аз ако слагам плочки и ме извикаш да ти сложа плочките във вас, няма да ти кажа няма да дойдеш, защото си руса. Ами ще дойдеш, ще ги сложа и ще ти взема парите. Така че от тази гледна точка няма кой какво да каже. От друга гледна точка, ако някой каже, че той се е сменил, да кажем, критериите, също няма право, защото точно поради тази причина света се променя, ти се променяш, растеш, мислиш нещата, ги виждаш по друг начин. Що не? Ако той е решил, че по този начин ще легитимира underground сцената на тази сцена, пак що не? Тоест другата гледна точка показва, че дори това нещо може да е по-положително, отколкото си мислят, че той вреди на underground сцената, като идва на тази комерциална сцена и трибуна, нали? Плюс това е важно какво е казал от нея. Както забелязваш в щатите,
на големите Той награди. много си каза за комерциалната цена за нещата и си направи много точно послание. Супер. Което мен лично много ми хареса. В щатите какво се случва по всичките големи форуми и награди? Всички големи творци поемат отговорност, застават на трибуната и почват да говорят за Тръмп в момента, който е най-големият Тръмп, нали? Тоест, тази трибуна е нещо, което много мащабно би се отразило и много повече медии биха му обърнали внимание, отколкото в Фейсбук, нали така? Защото аз във Фейсбук кой каквото и да напише някакси не ми идва отвътре да го копирам и да го отразя като статия в медията ми. По-ме е добре да го има на видео и да го ембедетна и да се го сложи както Знаеш, си кое му е ми реда. направи впечатление? То, така, лично за мен е много... Защото аз съм от хората, които не са чак такива хамелеони. Аз съм много първичен и много истински човек. И не можеш ти да дойдеш на градите да дадеш интервю. Черно на бяло. Колко е готино това, как сплотява сцената, артистите, феновете, как развива културата, как се събират хора, които не се виждат толкова често на едно място, защото е факт, че аз събирам цялата гилдия. Що някой има, който го казва, колко е добре това, колко е страхотно, след което някакъв артист пише някакъв статус, той веднага го шерва и казва: аз вярвах в тази мечта, ама тя не се получи. Как може ти за 24 часа толкова резко да се смениш мнението? Ето, това не го разбирам. За мен, когато и примерът е за Тръмп, точно това ми хареса. Значи, може си Мадона, може си Джейзи, може си Бионсе. Ставаш и казваш факти от Тръмп. Аз съм така, нещо, като не ми изнася. Това е, защото големите имат отговорност към последователите. Не ми изнася нещо и казвам, не съм окей. Звъниш ми да ме притесняваш, да ми се обясняваш. Няма да го направя, ако искаш. И направи си официално изявление. Колко му притесняват с такива излишни тъпоти, писани звъни. Добре, защо това нещо? И това, защото хората не мислят, разбираш, това е най-основният проблем. То като цяло не е проблем на цялата ни държава. Ние сме изключително... То не е само на нашата държава даже. Хората не мислят. В нашата държава е ясно, те се постараха тук 25 години да няма образование и малките, които ги научиха да не мислят, те вече са големи, те са пълнолетни, те са хората, които коментират. Значи ти имаш фен база от 5000 души в Фейсбук, лайкват ти всички статуси, обаче после нямаш очите и нямаш отговорността да излезеш, да снимаш едно клипче или да отидеш в медиа, да си кажеш срещу кой какво не ти е наред, за да може тая фен база да види кой го казва. Разбираш се, защото това е отговорност. Хората не обичат да поемат отговорност. Това е проблема на втората вълна, това е проблема на underground commerce, как се казва, симптома, който още не мога да преодолеем. Това е проблема. Големите не поеха отговорност за това, което постигнаха, взеха си каймака и не поеха отговорност за тия хора след тях. Тоест, за мен това е обръщане на гръб към феновете. Тия, които сте направили там, ти си им обърнал гръб. Тръгнах по-рано да ти казвам, примерно от 100 души, 3 хейтват. И ние, понеже така не е природата, аз и затова разбирам, що се палиш толкова дори на 1, на 2, на 5, се обръщаме и почваме да им се обясняваме, дразним се от това нещо. Обаче не си даваме сметка, пак другата гледна точка, че по този начин обръщаме гръб на другите 97. За тия аз отдавна не влизах в обяснителен режим. Аз просто ясно, но не си заслужава. Да, абсолютно, няма. Защото значи, аз имам необходимото те са по-ценни. Факт. Значи за мен са важни хората, които ме подкрепят. Трябва да ти кажа, че дори когато някой артист там написал, те си правят реклама на наш гръб, няма такова нещо. Значи нито един рекламодател и нито един фен, който е дошъл в тази зала, не ме е питал, защото този он не е бил. В смисъл, много хора се мислят за фактори, обаче те са фактори в тяхното онлайн и фейсбук пространство. За мен това е зомбизъм. Не си дават те сметка. не са в реалната среда, значи, в реалния ти в момент, в бизнес. който станеш публична личност, малко или много, медиите имат право да използват името ти. Ако прецениш, че дадена медия е прекалила с използването на името ти или преекспонира, за да си прави реклама на твой гръб, има си адвокати, има си закон, действай. Няма какво да се обясняваш. Те само палят интриги, така да става разговор. Не, аз се посъветвам и затова не мисля, че поминава време. Казаха, не използваш ли интелектуалния им труд, няма абсолютно никакъв проблем. Те да са номинирани, било то в топ 10 и такова, то е, както големи списания си правят класация за най-секси, за най-не знам какви и така нататък. Просто това, мислиш ли си, че някой на БГ радио дига телефона и им се обяснява? Не, аз това ги питах. На мене много ме изкефи бащето, каза Еволата човек, ти правиш награди, грижиш се за нас, седаме се на сепаренца, кетеринг, това. Много артисти ми казват, палим колата, отиваме в Благоевград на собствени разноски. Само да кажа, че всички артисти, които са номинирани от провинцията, аз им плащам гориво и спът в хотел. Дори да си номинирам без да спечелиш. Това винаги е било моя практика, защото аз оценявам, особено в underground и в неща. Ето сега едно битмейкърче доде с баща си и така, имаше хотел поет и така нататък. Смисъл, при положение, че ти идваш от провинцията и така нататък. И аз съм медията, която ти
ти е домакин, значи е нормално да ти уреда хотел, защото аз те уважавам. И не може, в един момент ти отиваш в Благоевград, стоиш прав на площада, нямаш една вода. При мен имаш сепаре, с кетеринг, с пиене и с безалкохолни. Това пак се лично решение. Ама това е на мое артистите. лично уважение към тези артисти, това искам да кажа. И не може да идва, отишъл някой и казал, защото не си ми дала 5 коверта, само то е за теб плюс един. Примерно, Иляк, ти си битмейкър, аз съм номиниран плюс половинката ти. Ма нормално е за останалите ми. Чакай сега, аз да не съм благотворително дружество. Да, бе, не е нужно. Който иска да гледа. Да. Аз показвам моето на уважение. кино, ти отидеш на театър, плати си коверта и си влез. Аз показвам моето уважение към артистите. И затова казвам, значи ти няма как да ги пуснеш номинираните, смисъл, да ги таксуваш и тях, не е логично. логично, Ма това ти казвам, че голяма част на наградите това не го правят. Значи отиваш на безплатен концерт на площада и се блъскаш с хората, които пият пластмасова бира Ариана. Аз съм си поставила друг таргет. Яка бе, тъмната наша, нали? Да. Аз съм си поставила друг таргет, аз съм си поставила друга визия за нещата. И никой не може мен да ме опреква за това, защото аз си плащам за това. Грешиш, точно тук грешиш. Аз си плащам за Всеки това. може да те опреква в каквото си иска. Да, въпросът е ти какво ще да пуснеш по себе си. Нека си говорят и в България. Виждала ли си от малка до днес да няма пред блока хора, които пият ракия вечер и оправят политиката? Да. А на другия и се бати разбирачите. И футбола, и политиката. Нито футбола не е окей, нито политиката не е окей. Това е много готин пример. И на другия ден с болни глави отиват на работа, криви са цял ден, вечерта пък, защото са ядосани от цял ден на работа, защото са били криви от предната вечер. Сега ще осъдим купчиката, с кой се го не, да пием по една ракия, да не олекне и като пият по една ракия и почват политиката и така стават на 60. Да. Нищо не са да, ама наш е избор да им се вържем на глупостите, които говорят. Няма нужда, разбираш. Истината е, че това нещо е стартирало и за мен е най-голямата грешка и най-голямата глупост е да се прекъсне само заради някакъв лайк. Първото, второто, което е, ти си, в крайна сметка, аз нямам право да се бъркам в избора на всеки, който да прави. Ще го надграда. Ами аз това го говорих и на Мошев, който организираше Natural хип-хоп фестивала 7 години подред и накрая го спря поради една или друга причина. За мен беше грешка, защото това нещо стана традиция, но всеки си знае какво му струва, нали? Аз имам една любима фраза, стълбове много на този БГ рап, ама само Атлас си знае какво му е на гърба, нали? Абсолютно и така. В този смисъл нещата не трябва да приключват само. Хейтер винаги ще има. Не, напротив, хейтер... Запушваш им устата с действие. Това е истината. Това е и второто, мен. което на мен ми е страхотна реклама. Значи аз от целият този хейт от това, че 359 е в това, значи, трябва да ти кажа, че само умрелите не знаят за мен. Аз нямам някъде къде да отида да му асоциират. Достатъчно ли те, че знаят? Да. Достатъчно ми. Значи всичко е точно. Мене аз не правя, както аз казах, от това не ми е бизнеса. Иляк ти каза нещо, което мен много ме впечатли, че си направил нещо като фиш за еврофутбол, или как го каза. Една прогноза. 75%. Това е много голям процент. Много голям процент. Кои не излязаха? Да ти кажа, не излязоха, те даже от тия, които не излязоха, някои артисти излязоха, комбинацията не излезе. Примерно Килата не беше с Панасоника, беше с Лошия. Не знам дали е същата категория. За песен на годината, да? Да, или с Лошия. Или с Лошия, или с Крос. Колаборация беше с Не. Лош, но спечели с Панасоник за песен. За песен. Най-добра хип-хоп колаборация беше с Панасоник и с Там, Крос. където взе с Панасоника, в същата категория го имаше с още някой. И аз бях предвидил другата. И за мен беше парадокс. Аз лично гласувах за друга песен на годината. Няма значение. Но... Аз пък виждам съвсем друга песен за годината, но ти казах, че се опитах да ги направя прогнозите спрямо критериите, които знам, че има. Аз за тази година, ако трябва да съм честна, за мен продукцията беше много слаба и аз за себе си, ето аз говоря само от първо лице единствено число, за мен нямам този хит, който да го запомня и сега да кажа, да го изтънаникам и да ме дет ме е грабнал. За мен 2016 аз нямам. На мене тук сме тъмън. Така, иди ли си така? Нямам за мен тук сме тъмън. Значи 2013-2014, за тебе тук сме. Харесвам го това парче, но пак не мога да кажа, че ми е точно то. Не трябва ти да казваш. Аз не мога. Аз за себе си аз в момента говоря само друго искам да питам също. Това, което говорихме и тогава, когато аз бях дошъл в категорията албуми от всичките тия хора. Там аз разбрах, че нито един не е слушал нито един албум. Ние трябваше да избираме от 10 да направим 5. Да, помниш, цялата академия не беше слушала албумите. Аз бях слушал 5. Аз един. И няма как да вкарам други имената от другите 5, които не бях слушал, ми говорят повече от тия, които бях слушал някой. Да. Но аз не съм слушал албумите поради простата причина, че те тогава ги пуснаха в края на годината. Фо беше един, а другия беше Бати Сашо, мисля. Аз просто и Хонг Конг. Даже Фо ги пусна след затворенето на гласуването, то беше на 23-ти. И понеже много фенове ни писаха, не знам дали си спомняш, ние давахме втора награда за албум, защото това беше много тъпо, че беше затворено гласуването. Да, мисълта ми е тази година кой слуша албуми.
Кой е слушал албуми? Изцяло гласуването си беше на фенове. Ние нямаме академия. Топ Така ли? 5 само ние сме дали на база BG Топ 10. Това е много важно да се слушат албумите, за да Да, може да се много даде се мнение, защото Но и оттам по информация, че Димчо се разпродава целият първи тираж и спечели, значи са го Може би слушали, феновете са много. гласували, са го избрали. Между да другото, се- албумите, да които се си- целият тираж. не, мен мисълта ми е Да. кой е слушал всички Това е номинирани само... албуми. Значи, Много- това важно. е, там критерия е само онлайн и SMS гласуване. Да бе, да, аз не питам вас, ами по принцип някой, значи ти не можеш да си слушал един албум от 10 и да гласуваш само за това, който си слушал, защото много те е Да. скефил. Нали, ти трябва да чуеш и другите, за да прецениш който е А- скефил най-много. Според мен феновете са ги слушали, защото имаше много... Аз четох специално в категория албум. И между другото там имаме изцяло поздравления, но много хора казваха Екса Аз и това УНГ. го познах, нали, Да. знаеш, за Да. някакво. Димчо и Екса. Димчо и Екса. Те това бяха топ 1-2, 1-2, те до последно и феновете основно за тях си пишеха просто. Те Аз там кои самата бяха съм другите, изслушала и Трашер двата беше един, албума. който нали казаха да не гласуват. Систър и Сета Брат. Аха. Ми добре. Но, Систър и Трашер бяха другите. да, но най-много наистина за Димчо, просто той си... Ето, Но и то си се беше- прозира тази категория общо взето. Но аз лично съм слушала само на Екса и на УНГ, даже на Екса си ми е постоянно в джипа, аз например много харесвам. Екса, знаеш как го получих? Втория юмор, като снимахме, беше Да. Баша и Баша ми го донесе. В колата му беше, ви казвам, Да. ще няколко дена, нали, ето ти го да го имаш и да го чуеш и ти. Да, добър е, рипнах си го него. В коя категория друга? Не, това е много готино, защото ние с тебе, като бяхме академия, имахме 2-3 различия само. Тоест, Аз не ги почвам и аз да помня се уча всички, да влизам ама- в правилните обувки на рапа. Ако ми отвориш категориите, ще ти кажа, примерно, Ди няма как да е R&B изпълнител. За мен Ди не е R&B изпълнител. По принцип. И даже аз тази година бих дал на Бобо, въпреки че той не беше номиниран май изобщо в там е в топ R&B категорията. Да. Бобо, Вензи, Мислех, че ще Лексъс. дадете на Вензи. Вензи 2 години подред го избираха хората и миналата и по-миналата беше Еми, най-добър то там е R&B. Няма много избор. Да, и според мен, знаеш ли защо е за Ди? Защото може би лирика, поне аз така си го обяснявам, че тази година той наистина влезе в малко по-мазни, по-такива, по-бавни Да, ама това не е R&B. Знам. И другото, което е, знаеш, какво ми прави впечатление, нещо, което изкривява сцената. Кое? Голямата машина национална телевизия. Значи Ди и Килата влязоха в формати. Тези формати ги показаха на много по-голяма аудитория от тяхната аудитория. Тук говорим за милиони зрители Така е. и да знаеш, че това страшно много помага. Същото важи и за артистите, които излизат от, нали, като Криско, важи и който за е Криско, като, да, да, като да. жури неща. Въпросът е, че- Цялата тази машина... Ема виж, тук пак се появява критерия. Да. Защото сега, извиняй, ама бичето не е R&B изпълнител, ако беше влязъл в Big Brother, нали? Представяш? Може ли да стане Ма R&B между другото, изпълнител? знаеш ли, че след Big Brother лоша почнаха да го номинират. Просто беше леко позабравен. А Лоша е Нормално. един много ценен, аз много го харесвам. Той е безумен сладур. Само дет не остана до края, те трябваше да пеят заедно с Килата, но там някаква драма се е получила и трябва да тръгне спешно. Сестъра чака покрай мен месец някъде преди мен, сестъра също ще става баща. Виж, много е готино. Аз Да. раздадох пак дебешки статуетки, така че до година сте вие. стига, За 2017. не. И защо те са много Не е спешно това. Не, ма то знаеш какво е готино? Те ни аз Ще не ги дадем дам на на някой сцената, друг, аз ги който ще се подарявам. радва повече. Не, те са за бебетата, те не са за вас. Ясно Те да са за има да поколението някой, на който хип-хопа. за първи път става баща, на него ще му е по-ценно. Аз вече Той е съм за го минал бебето това. родено в годината. Добре. И тази година пращаме на Фо, на Дело, на Голди, тя има близначенца, на Роскос. Ето де сега, нали, пес Песи за казваше станал. 2017-та. Да, и аз За ще бъда новите, и ти си 2017 и сестъра Така също. че ще имаме още бебенца. Аз много се радвам. Това е страхотно, между другото. Много се радвам. Аз много го следа и импеца с малката, слимарата. Мисля, те момчета вече израстват, стават родители. Нещата по друг начин се нареждат приоритетите. Лириката става друга. Не знам. Много харесвам изобщо тази колаборация, която Фо правят с Пеева, защото са много такива. Наистина. Между супер другото, парче. на рапа му липсва като че ли. А и Булета те го също стана направиха. баща. Да. На рапа му липсва и точно Фо го направи. Едни наистина много готини, много газарски балади. Защото в крайна сметка рапа е и любов. На рапа му липсва пеене в България. Аз от Да. години говоря за това и затова сега съм се хванал певиците. Такива неизвестни са, аз ги намирам и почвам да ги показвам, защото Супер. те, Да, бе, ние те ще им ги е показваме, ще ги проблема. въртим. Следете 50 стинки. Ма ние го следим. Слушай, проблема е, че тия кадърните певици, които не се подават на лейбълните Да, като Дионка. Диона е страшен. префасонирания, Да. тя е повече рап. Аз говоря за певици. Певица, Да. би. Като почнат да правят това, което ги кефи, правят, никой не им обръща внимание и се отказват да го правят. Ако пък го правят в такива формати, тогава ги набелязват
Знаеш Не. как става? Ела тук, аз Не. като си харесам някой, много искам да отпадне до четвърто място, най-много да отпадне. Защото после договорите ги смазват. И много искам да се показват певици и певци, да почнат да се правят колаборации, да се пее, развеш, като почне да се пее и радията обръщат повече внимание. И то без да се налага ти да правиш техния модел музика, за Не да им знам се доколко харесва. върши повече внимание, прав си, че е така, и обаче смятам, че радията станаха много субективни и става така, че Винаги са били. те лейбъли излизат и казват, ние имаме Радио хип-хоп Да, ротации. Да. идват и казват, ние имаме такива ротации, ние сме това, ние сме онова. Проблемът е, че аз много исках да тръгна. Значи имаше едно радио, което се продаваше за 250 хиляди лева. Почти бях намерила инвеститор. Обаче седнах и направихме бизнес план и направихме много голямо проучване. Да. И щеше много да се... Наистина нямаше да може да го разработим, защото аз исках да е само хип-хоп. И да е такова готино, мазно, с готините Тук парчета, с нищо хубави да рубрики. има по-голям интерес от телевизия, да ти кажа честно. Да, и в момента Особено ако може да е на национално ниво. и обаче проблема е, че сега това нещо е много вече лицензионно е много трудно, клетките са много по-малки, обаче в момента гледам, че всичко е Spotify, всичко е онлайн. И сега съм решила да дигна едно онлайн радио, но има една вратка, в която може да има малко по-голямо покритие. И в момента това ми е бизнес модела. И знаеш каква е моята идея? Не само радио с музика, аз искам да имам много такива истински разговори, защото сега аз не съм от най-лицеприятните, нали съм там такава Какво унакава. значение има това? Обаче хората, когато слушат едно готино предаване, когато в това предаване се казват някакви неща, мене много ме яд, аз не знаех, че на ръба е паднало, защото предаването е беше яд? страхотно. Няма проблеми, то всяко нещо с времето си, Да. после юморка Добре, е бе, по-яко. иначе ние имаме... Юморка е по-яко. Ма ние имаме оборудвано готово радио. Давай да правим и радио. Какво? Никакъв проблем няма. Ти, Не ако си идваш на спомняш, гости? ако си спомняш, тогава аз ги снимах Да. интервютата, обаче взимах аудиото от тях и го слагах в Да. радиото, видеята ги пусках в сайта, така че варианти има много, стига да искаш да ги разгледаш А нещата. той мрук кърти зъби гледам аз. Ами, Кърти? Страхотно. Кърти зъби, ама... Между другото, мърчендайзинга е другото нещо, в което смятам, че трябва много да се наблегне. Аз винаги казвам, че съдържанието е това, което е ценното. Хората казват, сега тук се вижда там някакъв контакт. Да. Както и гледам, ти нали, много се влияеш от тия неща, обаче Да, аз не обичам да ми се виждат неща, които никой не няма да ти гледа нещата, ако не водим някакъв як разговор. Всички ще гледат само какво си говорим и колко Факт, честно го казваме. факт. Ако обаче не почнем да мъкаме, както по медиите, нали, всички политици О, и такива, хората се разсеят, почват да гледат наоколо и тогава почват да търсят косури. Да търсим, да. Не, аз Тъй, в че живота си съм опаковката такъв... е после. Абсолютно съгласна, аз в живота съм такъв перфекционалист. Значи аз не мога да не ми избърсам дивана, да ми я праш на масата. Това са едни други изкривявания, които съм ги получила, може би от Да, бе, лечение да. от болници, там малко съм се скривила, но като цяло съм абсолютно Мисълта е съгласна с теб. такъв, че много хора акцентират на опаковката, правят супер яката опаковка, лъскаво. Страшно, няма как да не си го купиш, купуваш го. Нали, то се отнася и за обложки на албуми, на всичко е такова. Взимаш го, зареждаш го и то вътре е една гнила ябълка, направо Не зле. става, да. А някой път съвсем, аз като ходя на пазара гледам по-чукани ябълки, да се взема, защото знам, че няма в тях нитрати. Първо са няма, вкусни. второ, те, щом веднъж е влязло червичето, значи продуктът е много Да, хубав. значи не е отровен, аз и гъбите така, Да, ако има да. червен, значи не е отровен. Та мисълта е, опаковката е след това. Естествено, хубаво е вкусната ябълка да я излъскаш, да я направиш още по-лицеприятна, дето кажеш, но първо ябълката, после другото. Не е обратно. Еляче, какво ще кажеш? Последно вече сме на финала на нашия разговор. Аз тази година мисля да изригна с един много сериозен хип-хоп фестивал, в който искам да има андерграунд, комерциална сцена и световна сцена. Хайде пак андерграунд и комерциална сцена. Ама ще бъдат в различни вечери. Една вечер ще е много профилирана само за тези артисти, като искам да вкарам и културата като танци, като графити, като битове и като музика, и като диджей. Втората вечер ще е на мейнстрим сцената, както го правихме на времето в Ловеч. Нали, имахме беге вечер, ретро вечер, рок вечер, хип-хоп вечер. Нали. И вече втората вечер ще е по-мейнстрим и третата ще си бъде американска. Ще кажеш някой все пак. Не, Американски. да. Ще каниме. Няма да ти казвам имената, защото съм много суеверна. И мисля да го направя на морето, да бъде много голямо и мащабно. Мисля, че това нещо би било. Сега ли му е момента, защото аз се дистанцирах и 2 години не съм правила нищо, защото видях, че феновете са пренаситени, има страшно много събития и малко като че ли публиката се измори. Обаче гледам, че нищо световно като хип-хоп и като българско не се направи стойностно. Тоест, голяма част от турнетата, които са безплатни на площади, било то на лейбъли или на други медии, те не са хип-хоп. А пък като че ли хип-хоп феновете имат нужда от нещо. Ти знаеш колко фенове ни писаха, кога ще има пак Хел Тур, еди. Ти знаеш ли какво направих? Моя най-голям грях към артистите и феновете на хип-хоп Хел Тура. Какво стана? Всички гласуваха за нашото турне. Ами аз принципно не разбирам тази категория и
Всички гласуваха за нашото турне, обаче аз казах, не може да е то, защото ще е нагласено. Какво ще е нагласено? Ти като си го сложила и ако имена Ми да бе човека, ма как ще кажеш, гледай, те си слагат тяхните неща. Ма Всъщност така това не е беше честно рап. към Ми хората, да, които не са е честно, гласували. факт. Виж и колко съм била. Сега не съм така, сега изобщо не ми дреме. Махаш категорията си Абсолютно. чиста. Проблема е, че дори това с тези турнета, ние тази година имаше, нали, този, кажи го, Пабло Ескобар, на негъра турнето и на мене не ми се пие, хип-хоп history repeating е наистина, ако трябва да говорим за хип-хоп турне, за мен това беше най-реално спечелената категория. Ти в твоите 75% там ли беше? И другото беше на The Voice Самари. Мисля, че да, защото от мен само Той то няма ми, хип-хоп, само да. то ми говори нещо. Да, Но аз не съм бил на нито едно от тях, за да мога. Той като при албумите, аз ако не съм ги слушал, нелепо да оценявам. Там бих оставал празно. Но съм писал него. Да. Но там не по-скоро на случайен принцип съм Но пък оцелил. никога не би написал като един член на академията, любим диджей селектор, никой, всичките са тъпи. Не. Аз за селектор при мъжете винаги слагам Фет. Да, Фет миналата година даже спечели как. Това за мен си е наистина също един от най- А при жените бях, може би, Акаша, не знам кой спечеля. Тази година Кас, Кас. миналата година Фокси. Да. Но Акаша беше на второ или на трето място. Ма и това е тя. поради същата Да. причина, защото аз не ходя много по клубове и не мога, няма как да оценявам нещо, което не съм гледал и слушал. Затова. Миналата година беше Фокси, пак тази година е Кас. Но по принцип ние имаме три диджейки, които са си топ. Това са Акаша, Фокси и А Кас. ти казваш, че е край, аз искам само тук, няма да е съвсем край. Ще отворя Не, една скоба, няма проблем, защото аз- при диджеите преди много години, значи първо, аз като почнах да пускам в Шумен, нямаше други черни партия преди това и в един момент, Ти си бил и диджей, нали? Да, много време. И диджей, селектор, пусках музика. Да, селектор. Диджеите в града решиха много хубаво нещо. Събрахме се и казахме, няма да слагаме лимити, това, което ти говориш за хонорарите, но ще сложим под, нали, долна граница, което е супер. Опитах се да направят нещо като синдикат. Да не се пада по долната граница, това е много Да, важно. като идея е супер. След което го направиха на национално ниво и диджеите в България се барат от много години, че това са хората, които първи са си направили синдикат. Да. Супер! Обаче, питам аз, кой български диджей пуска българска музика? Кой български диджей? Диджеите в България имат един основен проблем за мен, аз не казвам, че съм прав. Диджеите в България пускат готовите хитове отвън. За мен това е пускач, той не е диджей, той може да има страхотна Той техника. даже не е селектор. Да, той не е селектор. Дори да е селектор, той е селектирал до той хитове. За мен диджея има също отговорност, аз много говоря за тази отговорност, ще ме намразят. Диджея има отговорност да създава хитове. Тоест, прав. аз като Да налага хитовете в клубовете. Аз слушам албум. От албума има два клипа. Тия клипове не са клубни, обаче има една трета песен, която става за клуб и аз вечерта я пускам и хората почват да се чуят коя е тая песен, защото тя е в албум, няма клип. И отиват си купуват албума или идват да питат коя. Реално това правят фолк диджеите. Те налагат фолк сцената. Докато това трябва да правят всички въпреки, диджеи. че, знаеш ли, аз съм била на парата, където е пускал Фет и той пуска, но не на всички, на отбрани. Пускал, нали, селектирано. Да, но диджей Сумедов включи български артисти в микстейп за Rick Ross за Black Bottle Boys. Да, което пък да, Какво виж стана? той, защото е българин в чужбина, той ги включи български Седи артисти. и ги вкара в Да. Мисълта ми е всеки един. За чужд лейбъл, за MMG микстейп. Ами това как топли българската сцена? Не именно промотират артистите навън, например. Няма никакво значение. Но е важно да в България, че българският диджей не го прави. Те в България не го правят навън, като тръгнали, това няма значение. Мисълта ми е, че Но пак ето той като диджей проявява необходимото уважение. за диджеите аз ще приключа много бързо. Или Jay-Z, или Puff Daddy беше. P. Diddy, така познатия днес. И след време P. Сигурно само ще остане. Казваше така, аз като вляза в клуба, първо отивам, стискам ръката на диджея и после отивам в кабината на шефа, защото благодарение на диджея аз познавам шефа и шефа познава мен. Нали, какво има предвид те? Затова и в щатите се правят сингли. Аз толкова години говоря за сингли, хората обаче не искат да го възприемат това. Защо битмейкърите да не ползват готови акапели български дадени, както в момента върви, ремиксират парчето на Систа с DRS, много хора, просто са дали акапелата. Направи го сингъл, пусни оригинал един ремикс, акапелата и инструментала, за да могат, нали, прохождащите МС-та да не записват на бит на Eminem, да записват на Екса, примерно, или на който иде. Но това е пак личен избор, там борбата ми рухва. Проблемът е, че много хора могат да бъдат много полезни за културата, а диджей е абсолютният лидер, той е човека, който показва творчеството. Тук е моментът, в който диджея има сингъла така разбит, той може да миксира капелата от един вокал, нали, от един хит, върху бита на друг.
И Разбираш, така има... профони мюзик автор не могат да има дори претенции, защото авторските Не права са само негови. тогава, аз имам интерес да дойда на твоето шоу, защото знам, че Естествено. то няма да се повтори. Да. Разбираш, то е импровизация, това е истински хепанинг, което е ценното, иначе какво да идвам всеки път на едно и също партия, аз ти знам реда, в който ще пуснеш траковете. За да може един диджей да направи хубав български микстейп, на него пак му трябват сингли. И става супер. Да, така. Тогава вече мога да вземе акапелата и да сложи на бит на Eminem или на който ще да е. Което пак е нещо, което, нали, получаваш като единствено, никой друг не го прави. Но както и да е, диджеите ги приключваме с това, ти искаше да говорим за фестивала, Да го прави ли мисля. или не? Просто какво мислиш? Дали да го правиш? Ами да ти кажа, моментът е подходящ, точно поради тази причина, че Natural го няма, например. Ако кажем, че единият ден ще обедини хора, които стъпват на оная сцена, така наречения underground, където аз казвам, че ще избягвам все повече да правя това разделение. Има смисъл. Въпросът е да оцелиш датата, предполагам, че ти ще го направиш август. Края на юли, началото на август. Вече къде е по морето, къде е по морето? На много готино място. Добре. Да не е от На което не големите зависи градове, само да е от нещо българска по-малко. аудитория. Добре. И това ще покажем наистина на всички. В смисъл. А за мен... Бизнес моделът е добър, идеята е доколко това нещо е окей за културата и дали има смисъл да се Сега прави. остава да вкараш и някои имена, които все още не се водят толкова мейнстрим, пък да ги Да. вкараш в този ден. Мен това ми е идеята, ако Да. се спомняш, High Society бяха точно това нещо. Просто те бяха обединени на артисти и те наистина бяха легендарни. И много често артисти си публикуват снимката с Мишо Шамара, с Лош МС, с Танчо, с колумбиеца, с Пауър Ивенци и Алекс Пи. Просто такива колаборации правихме от всички видове сцени и наистина се получаваше нещо уникално. Това трябва да е последното нещо, което те интересува в снимките им. Не, казвам, че сега се ги публикуват, защото сега оценяват това нещо, Да. колко беше готино и какво ядро беше. И сега почнаха и даже наскоро един беше написал кога това ще се случи. А ние го правихме преди много години. Значи първи го направихме преди 4 години, след това почнаха Monster и Born to Hip Hop и да правят подобна колаборация, което на мене ми хареса, че всъщност направихме нещо, което създаде една невероятна емоция. А що не го продължихте? Защото някак си, как да ти обясна, изморих се. Аз имах един Абе, период, няма в да който се измараш, изморих. как се измараш? Не, аз имам правото да се измарям. Почини си и бойна много. Все пак ставам баба. Абе, стига с това. Нищо не е свършил, това е само Естествено, че не е това е свършил. Просто още си един успех. по-скоро иляче наредих се приоритетите. И когато виж, че едно нещо... Аз съм човек, който много лесно се демотивира и много лесно се мотивира. Ти се носи везния, бат. Не, Да, ти кажа, аз съм скорпион, тотален ама- скорпион. При мен е или рай, или ад. Да, като Аз Фокса. Да, много съм. Така че да, ще го направя това. Какво да кажем последно? Ще направим така, че наградите да ги продължиме. Аз ще ги продължа, но искам наистина помощ. И се надявам, имам моя апел личен към теб. Публично сега вече. Да, имам моя личен апел към тебе. Да Сега ми вече какво помогнеш, ще излезе друга тема? да ми помогнеш и да ги направим по най-правилния начин, с най-правилните хора, да го решиме Виж, така, то че да недоволни работи. винаги ще има. Ние ще го направим по Дали се най-правилния обещахме, че те не ни начин, интересува, колкото да. можем сега. Хора различни идеали също, така че от камбанарията на нашите си капацитети, всеки в неговата област, ще се опитаме да направим най-доброто, Най-доброто, за да. да може да има смисъл цялото нещо. За всички, за възможно най-много хора да има смисъл. Аз бих свършил винаги по един същ начин. Те, сигурно по-малките не ми се кефят за това нещо, ама аз казвам, мислете повече. Това нещо още не е обложено с данъци, с лицензии, акцензии и Абсолютно. такива работи. Мислете малко повече. Отворете се. Значи ти, за да можеш да направиш възможно най-правилния избор и възможно доброто за тебе, е като разгледаш от повече ъгли едно нещо или повече неща от повече ъгли. Просто си задайте въпроси и си отговаряте. Защо еди си кое нещо, което няма кеф, е създадено така и някакви други хора го харесват. Опитай се, ако не го харесваш, го игнорирай. Никой не може да ме накара на сила да отида някъде, да слушам нещо, да Естествено. ям нещо. Да. На сила не. Просто се махам или ям друго. Аз знам, че солената е гадна, мен има кеф, много хора супер много я харесват. Гледам, че струва доста пари солената солена, не знам защо, поради някакви причини, ама като отида... Холестерол е скъп. Да, Виж явно. колко са ти лекарства, колко Да, бе, скъпи да, лекарства. явно, но поради някаква причина аз взимам яйца или каквото съм учил да взема и слонята до тях, но въобще не обръщам внимание. Това е също нещо като не те кеф. Не му обръщай внимание. Да, бе, аз също примерно в модния бизнес. Също Правят е се то за модни живота събития, важи. конкурси. Ама аз не отивам да хейтвам конкуренцията. Аз не отивам на събитията, не интересувам, не чета нещата за нея. Може да отидеш, И то не си е се твоя трогат. работа, ама- Да, но не Да. го правя. Тоест, за мен, когато нещо не ми харесва, аз не го правя, защото в обратния случай, аз съм просто един воайор, който обаче гледа и такова. Напротив, мен абсолютно игнорирам. Нали, аз имам много неща, които не приемам в живота си.
и просто не ги правя. По-скоро нещата, които не ти харесват, трябва да ги приемеш и да продължаваш. Да, аз въпреки ги приема, тях. не ги, просто не ги удостоявам с Еми, внимание. аз ти казах и в началото, както почнахме така да свършим. Действие. С действие тия хора ще разберат. Говорихме се даже, нали, в началото и за самия форум как тръгваше и какво хаката какво казва. Всички тия хора, които не искаха да са там, последствия са там и оттам стават известни и се продължава и някои стават звезди. Аз преди да махна форума, писах. Не, той форума се е за онова време. Той това е ценен, защото се е за тогава. Но по принцип писах на много хора, които са го продържали. Да го продължат, защото той е стара платформа. При тези социални мрежи и неща, реших, че това нещо наистина не е, няма нужда. Станало е точно както трябва да стане, само това мога да ти кажа. И както виждаш, аз супер свободно оставих тази група на тези хора. Но, знаеш, за мен не беше градивно. За мен форума беше битмейкърите си покажат битовете, артистите да ги видят. За мен беше този инин, за който ние си говорим с тебе. Обаче да стоят 5 хейтера само да хранят и ти това нещо да го поддържаш и той да ти струва пари, няма бизнес модел. Това е. Но от друга страна, ето оставих тази група във Фейсбук. Пак аз ти казвам, аз съм много бизнес ориентиран човек. При мен всяка марка, всеки бранд, всяко нещо, което прави, то е патентовано и то отговаря на всичко. Аз сега мога веднага да го махна, защото имам законовото право да го махна. Аз би оставих тези хора да се чувстват добре там, защото това нещо е моето хоби. Аз обичам хип-хопа, но той не е моето средство. Щом се хранят с това нещо, да си да им прави окей. кеф, що ми е окей. Аз съм го оставила. Това иска да ти кажа, че аз съм много отворен човек. И всъщност няма някой, който би имал някаква претенция, аз да не го поканя на кафе, да не го говорим и да не станем градиво. И за мен наистина нашия разговор трябва да завърши с това, че аз давам своята ясна и категорична заявка, че ще продължа да правя това, което правя и ще се стрема да го правя по най-правилния начин. Но не защото някой го иска от мен, а защото аз в израстването си и в начина си, по който виждам нещата, стигам сама до този извод. И затова съм те поканила теб, защото смятам, че ти си наистина човека, който има най-правилното виждане за нещата. Аз ти изгледах много подробно интервюто в Бит и защо с тебе сме си говорили, деца вика на побира и винаги има още какво да си кажем. Дори от бизнес гледна точка за мен е правилно да продължиш и да достигнеш до нивото вълка си тагнато цяло. Това е, ако и тогава нещата не станат, вече мога да кажеш, опитах всичко, не става, окей, отивам се да си гледам това, някой друг да се оправя. Обаче, докато не си пробвал да го направиш наистина както трябва. Аз не се отказвам. Да, не дай да се пробваме наистина. Аз никога не съм се отказала, аз знаеш кога мога да се откажа. Само единствено, ако нещо друго ме запали. Не, когато ме запали нещо толкова силно и толкова ме мотивира, тогава мога да се откажа, нали, смисъл. Нека да пробваме, бе. Нека да пробваме по този начин, който казваш. Да видим какво ще стане. Тогава може да не мразят и двамата. Много скучно мъжа на жена с 2 деца. И се намери един мъж, който ме написа 9 текили, правихме секс за една нощ и вече сме 20 години заедно. И вече си с 3 деца. Да, и съм с 3 деца, като усинови моите 2. Браво, така че мен единственото нещо, което може да ме откаже е просто по-доброто. Така че ако се намери нещо по-добро, само то може да ме откаже. Да, ама сега това по-добро няма да те откажем, ще дигне на същото място, разбираш? Точно. Айде да свършим така. Айде пием такива. Айде. Такива. Тук ли сте, не ви чувам? Ей! Все още не ви чувам. Може би имам проблем с слуха. Възможно е. Хей! Ей, сега всички. Всички! Ти да си добре. Хей! Хей! Всички ти да си добре. Искат! Искат ти да си добре. Само! Само ти да си добре. Ти да си добре. Ако чуеш, че сме зле, по-добре си. Най-добрите писането на депресии. Нова песен, хиляди импресии. Нещо лошо ще се каже ти къде си. Ако си оплашен, много бързо ще те весим. Страх и нямате къде си. Смях, кой да ни преси. Защото мегата позе на месец. Яко е, но не ти къде са вкусово. Човечето е винаги намусено. Дали щото или щото, що? Пак, момичето не му е пуснало. Че прави музика, това ли дразни. За нашите по два, за тебе празни. Да си без дуби и дуби празни. На живо може само да се мазни. Знаете пословиците и твоето его. Като си на бар, посипате него. Дори когато ходи на морето в зего, на снимката си ейго. Време е без вего и време е също. Да спреш да ходиш в чужди къщи и да правиш какво ти кажеш, защото не е мъжко. Чули бе? Думите забити са говите, да не чулите, вдигане на колите, зимите да лудите, зареждате и стреляне от цялата катапултите. Често така, брат. Не станахме добре и по твоите разбирания и когато спираме музиката коства ни хиляди животи, хиляди умирания. Ти да си добре. Всички Ти да си добре. искат ти да си добре. Хей! Само ти да си добре. Хей! Само си добре! Ти да си добре. Хей! Всички ти да си добре. Хей! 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 Искат ти да си добре. Само! Дори добре да живееш. Човек умира.
говоря, не се нервирам. Не. Хем знаеш, че такъв си не спираш. Защо? Добре, че вече не мога да се шокирам. Шокирам. От такива като теб, кому е нужно бе мен? Кому? Все да има проблеми и да бъде решен. Ма някой друг ден. Да се чувстваш добре, ако някой е зле. Това нормално ли е? Не. Като ми кажеш добър ден, да поглеждам на видео, да Слънце ли е? В очите да гледаш за задника, мислиш това похвално ли е? Не. Като видиш някой по-добър от тебе, трябва да го тръгнеш долу, да се при теб. Долу, долу. Да си добре, Първа радост е за тебе. Егоисти, яко гордост, никакво Време. Другите кучета ги яли, да не се спали. Тръгнали. Горче сандали. Понякога редно е да мислиш за себе си, редно е да си Редно е. уникат. Редно е да имаш нужди, ама ти преиграваш, бе, брат. Доста. Спри да се цепиш, Защо? безотговорно и смело. Що? Що ще нацепи? Кой? Пао Коелho. Ти да си добре, Хей, всички ти да си добре. Искат само. Ти да си добре. Ти да си добре. Само ти да си добре, ти да си добре. Ти да си добре. Ти да си добре. Хей, хей, Всички ти да си добре. хей, Искат ти да си добре. само ти да си добре, ти да си добре. Ей! 359! Ела, машини. А вот! Живи.